Дни след пускането на експерименталното кръгово кръстовище в Благоевград, жителите на града са доволни от функционирането му. Според тях, преминаването в участъка се случва по-бързо, когато няма светофари. И пешеходци, и шофьори са сигурни, че ако кръстовището остане кръгово за постоянно, трафикът в района ще е по-лек. Аз съм пешеходец, мен устройва, не мога да ви кажа за превозните средства. Как са? Кръговото е най-разтовареното. Преди повече чакахме, отколкото сега. Много по-добре, само пешеходните пътеки не трябва сега в кръговото. На разстояние поне 50 метра от кръговото, за да не задръстват. Проблемът с опашките на близкия ЖП Прелес обаче остава нерешен дори и с новото кръгово кръстовище. Когато бариерата бъде пусната, обикновено се получават задръствания. Като има бариера, дали ще има кръгово или не, пак е проблем. Трябва да се спре влак. Като пуснат бариерата, вече малко стане по-натоварено движението, защото изчакват влака, бариерата. Очаква се кръстовището да бъде в експериментален вид 2 седмици. След това с анализ ще се прецени дали светофарите да бъдат заменени с кръгово движение.